за корупцията по високите етажи, подслушванията и подготовката за провеждането на честни избори ще говорим с вицепремиера и министър на вътрешните работи Бойко Рашков, който е наш гост в студиото. Здравейте и добре дошли! Здравейте на вас и на вашите слушатели! Как върви към днешна дата, 4 юли, малко след 10 часа сутринта, точно седмица преди изборите, борбата с платения вот? За днес има ли планирани акции, арести, обиски, разпити на потенциални търговци на гласове или неделята я карате по-полека, защото е почивен ден? Не. Не можем да я караме по-полека, особено в този период, когато след бройни дни ще се проведат избори за парламент у нас. За втори път тази година. И всички добре знаят, че една от задачите във връзка с подготовката на изборите е възложена на Министерството на вътрешните работи. И тази задача я обобщаваме обикновено като подготовка и гарантиране провеждането на честни избори, което е една дума или две честни избори, но с едно много богато съдържание. Тоест, трябва да се осигури такава обстановка в страната, че всеки български гражданин да може свободно да изрази своя вот, свободно да гласува по съвест и убеждение за този, на който вярва. А има, разбира се, на всички известно и нещо много негативно в тези предизборни кампании, свързано с изкривяването на вота, което пак ще кажем, че означава да се въздейства по такъв начин върху български избирател, че той да няма тази възможност свободно да изрази волята си, когато гласува, да гласува за този, за който иска. И това се дефинира като търговия с избирателен вот, което пък е и инкриминирано в наказателния кодекс, в главата за политическите права, посегателствата срещу политическите права на българските граждани. Едно уродливо такова явление в нашата страна, което трябва да се положат общо усилия за неговото трайно изкореняване, защото какво означава това една политическа партия да предприема действия и да купува вот? Това означава, че тя не се ползва с доверието на български избиратели и търси други начини, включително престъпни такива, за да може да разчита и на такъв купен вот, въпреки че този вот няма да е искрен вот. Той ще е резултат на търговия. И сега, много интересно да ви кажа, днес прочетох в едно издание изказване на кандидат за народен представител от Демократична България Мартин Димитров, известен човек, който е казал нещо вярно, че тестът за министъра на вътрешните работи в мое лице сега е провеждането на честни избори, т.е. по-конкретно да се елиминира купения вот. Аз напълно споделям това. Аз съм човек, който поема отговорност. Но дали нашите политици ще поемат отговорност? Защото търговията с избирателите, с техния вот, не е занятие на Министерството на вътрешните работи, а на групи, които са приближени до една или друга политическа партия. И нещо много интересно, което искам да кажа за вас и вашите слушатели, е това, че ние още от встъпването в длъжност на служебния кабинет, още от деня, в който аз поех този пост, работиме също това уродливо явление търговия с вот. Предприяли сме множество действия в тази посока, събрали сме огромен обем оперативна информация по този повод и нито веднъж, и няма да го направиме до края на изборите, не сме казали коя партия точно се старае да купува вот. Защото до изборите нека остане в тайна, но след изборите е редно да се знае коя от партиите, участващи в надпреварата сега и в неделя, разбира се, се е ангажирала и с това да печели избиратели срещу
пари или по друг начин. Защото сега се натъкнахме на случай, в който дори в лекарското съсловие имаме случай, лекар се е ангажирал с това да издава съответни медицински документи на български граждани, които, събирайки се в така по-голям брой, да образуват секция, в която няма да се явяват на машинното гласуване, а по улеснен начин, като за болни хора, например от COVID, да могат да гласуват по по-различен начин, за да може по този начин, по-различен, да се манипулира техния вод. Много са изобретателни. Но, в така конкретно, мога да ви кажа, че особено в последните дни, действията на Министерството на вътрешните работи са много активни. Ние имахме само преди няколко дни на пресконференция, на която обявихме, че в същия ден, рано сутринта, бих казал, на 1 юли започна една мащабна полицейска специализирана операция на територията на цялата страна, и която операция ще продължи до приключването на този предизборен период, до самия ден, в който ще се проведат изборите на 11 юли. И в тези няколко дни са образувани множество досъдебни дела, именно въз основа на получени от нашите служби данни за подготовка за купуване на гласове. Тук само ще вметна, че аз много разчитах на прокуратурата да ни съдейства в тази посока, но за голямо съжаление, като че ли вместо съдействие, ние срещаме противодействие. И нещичко ще вметна още по този въпрос. Защо ми се струва, че не намираме съдействие и взаимодействие с прокуратурата в случаите, в които сме разкрили данни за купуване, продаване на гласове в полза на една политическа партия? До тук ще спрем. Говорителката на главния прокурор Сей Камилева обвини МВР в петък, че до момента не сте разкрили групи за купуване на гласове, за разлика от това, което било направило Министерството преди предишните избори. Защо така апатични изглеждате в очите на госпожа Милева? Вероятно, защото не ги информираме предварително за това какви операции сме подготвили. Защото не ги запознаваме предварително с информацията, която е получена по такива способи, с такива средства, които са характерни за органите на Министерството на вътрешните работи. Негласни способи и средства. И защото изненадата и внезапността на предприетите действия в много голяма степен гарантира и успеха на тези действия. Така че нашите служители ползват една законова възможност за предприемането на неотложни действия по разследването, с които поставят началото, разбира се, и на самото разследване. Това е известно на колегите от прокуратурата и аз нямам обяснение защо се противопоставят по странен начин на активните действия на тези хора, служители на Министерството на вътрешните работи, които не са кабинетни служители. Те са на работа денонощно. Но не пожелахте да си партнирате с прокуратурата в борбата срещу търговията с гласове в така наречената междуведомствена група, да не би да се опасявате от течна информация към прокуратурата? Аз не смятам, че липсва взаимодействие с прокуратурата. Такова има и то е по закон. Ние и никой не може да избегне това контакта с прокуратурата, взаимодействието с прокуратурата, защото всички материали, които се съберат при разследването от полицейските служители, в един момент трябва да бъдат изпратени за оценка и решаване окончателно от съответния прокурор. Така че взаимодействието е нормирано в Наказателно-процесуалния кодекс и никой не бяга от своите ангажименти във връзка с това взаимодействие. Така че твърденията, че Министерството на вътрешните работи
било стояло в страни, че не взаимодействало с прокуратурата, са много пресирани. Ясно и категорично трябва да кажа, полицейските служители работят с прокурорите. Това, че ме върли... А за теча на информация, за която ми казахте, аз още в началото на мандата предприех действия да гарантирам, че няма да има течна информация от информационните фондове на Министерството на вътрешните работи, защото заварих една изключително странна практика. Прокурорите да искат от оперативните работници да се запознават, да четат оперативните дела. А те представляват класифицирана информация. Същевременно те не са дела на прокуратурата. И прокурорите не могат да се запознават с дела, които не са им възложени по реда на случайното разпределение на делата. Ето, това е възможността за теч на информация, защото още в зародиша на една и регистрирането на една оперативна разработка, на един такъв материал строго секретен, е осигурена от преди няколко години възможност прокурори да се запознават с материали, които не е известно в началото още каква ще бъде съдбата на тези материали. Оттам възможността за теч на такава информация е реална. Аз само ще подскажа, че прокуратурата е една пирамидална структура, това е много известно, на върха е главният прокурор. Тази информация, която се получава още в ранния етап на оперативно-издирвателната дейност и която по дефиниция не може да бъде изнасена от фондовете на Министерството на вътрешните работи, когато са допуснали прокурори да се запознават с тази информация, тя лесно отива до върха на прокуратурата. А ние бяхме свидетели години наред как върха на прокуратурата ежеседмично беше в Министерския съвет. И оттам пък чухме нещо друго от едни записи, че ръководителят в Министерския съвет знае предварително срещу кого ще се предприемат процесуални действия, кой ще бъде размазан, кой ще бъде смачкан предварително. Така че този теч вече няма да го има. Аз съм предприял необходимото, издал съм съответната заповед и тази моя заповед ще се спазва точно с оглед това да няма теч на информация. Това, че МВР и прокуратурата ще работят, ако мога така се изразя, по различни писти в тази битка, в търговията на гласове, да не доведе накрая до това всяка една структура да разкрива търговци, които работят за усрещната страна и да пази своите? За МВР служителите и службите няма свои и няма чужди. За служителите в МВР престъпленията, свързани с политическите права на гражданите във връзка с изборите по-конкретно, търговията с вод, нямат партиен цвят. МВР служителите ще разкриват всяко едно престъпление, за което придобият информация, ще го разследват по реда на закона и ще предават това, което са установили за по-нататъчно решаване, окончателно от съответната прокуратура. Ако в другите ведомства, които правораздавателни има нагласи да се толерира една или друга политическа партия, аз не отговарям за тях. Но това би било противозаконно. Вашите подчинени успяха ли да докажат за 48 часа твърдението, че бивш вътрешен министър се опитал да привлече 15 000 северно-македонски гласа в съглашателство с бивш областен управител един отпускар? Какъвто срок ви даде прокуратурата? Прокуратурата на мене ли ми дава срок? По-скоро аз искам да дам срок като гражданин, не като министър. Прокуратурата много обича да показва сила и заплашва, че ще да образува производство срещу някой човек. И по такъв начин да му въздейства, да не предприема едни или други така действия. Например, по-добре е прокуратурата да помисли за срока, в който ще приключи най-накрая делото за КТБ. Корпоративна търговска банка, което е започнато през 2014 година. Сега сме 2021 година. И за вашите слушатели сигурно ще бъде интересно да научат, че за такъв дълъг период от време, разбира се, откакто делото се намира в своята съдебна фаза, в момента съдът разпитва свидетел номер 4.
А знаете ли колко са още свидетелите? Още 100 пъти по толкова. И тогава логично ние си поставяме въпроса като граждани. Кога ще приключи това производство? Има ли опити на прокуратурата да забавя развитието на процеса? Например, не можем да дадем такива за досъдебното производство, но за съдебното може, защото там процесът протича пред множество лица. Да се провежда разпит за незначителни въпроси. Така че да се разтъкава и съдебното заседание, като най-накрая се остава впечатлението, че като че ли прокуратурата няма особено голямо желание да приключи този процес. Между другото, тя виждаме всички, че няма желание да приключи и други такива процеси, които просто бави, които не ги разследва как със съответната и необходима бързина, разбира се, въпреки че няма пречки за това. Мога да дам и примери, но не темата днес прокуратура. Понеже се съгласявате с Мартин Димитров, че провеждането на изборите ще е тест за вътрешния министър на честните избори, имате ли намерение жандармерията да е много заета в изборния ден, особено в ромските махали? И ако това е така, готов ли сте да отговорите на евентуални обвинения, че правите избори като по времето на Леко Константинов? Вижте, аз ще направя, и съм го заявявал много пъти, всичко възможно служителите на вътрешното ведомство да изпълняват своите задължения, особено сега насочени към провеждането, подготовката и провеждането на честни избори, всичко, което трябва, ще се направи. Кой как интерпретира действията на полицейските служители, на полицейските служби, е отделен въпрос. Ние имаме щаб, който се занимава с тези въпроси, с тази цялата организация. Щаба планира къде да бъдат насочени едни или други полицейски сили с оглед на постъпващата оперативна информация. И тъй като външни наблюдатели не могат да анализират, тъй като не разполагат с тази информация, може би се създава измамливо някакво впечатление и ни връщат назад столетия. Няма подобно нещо. Действията на полицията са законосъобразни и така да се каже, обединени от целта да могат да бъдат парирани, елиминирани онези, които в момента получават едни, бих казал, нечисти пари, за да изкривят политическия вод на българските избиратели. Това смятам, че е достатъчно и ясно. Оттам нататък за Алеко Константинов и други творци, нека да говорим в едно друго време и по друг повод. Тези дни Бюрото за контрол на СРС-та отговори на адвокат Николай Хаджигенов, че не е бил подслушван незаконно. Очаква се подобни отговори на другите искания за проверка. Моля ви, обяснете механизма, по който, както твърдите, стотици протестиращи са били подслушвани за това, че са участвали в опит за преврат срещу управлението. Има ли, например, дори чисто формално съдебно разрешение? Вижте, аз твърдя, че правното основание за използването и прилагането на специалните разузнавателни средства миналата година, след началото на протестите на гражданите в големите градове на страната, е на основание постановление, образувано досъдебно производство на специализираната прокуратура. Това твърдя. Аз разполагам с това постановление. Така че моите твърдения са на базата на това, което съм прочел. Там действията на протестиращите български граждани ще го кажа за пореден път, са квалифицирани от българската прокуратура като опит за преврат, като бунт, като въстание, с цел да се събори от слаби властта. Много странна правна квалификация е това. Не знам как звучи това за същите протестиращи. Те дали се чувстват като превратачи? Аз дадох пример веднъж и със себе си. Аз също съм бил и част от моето семейство на тези протести. Ние се движихме по улиците на центъра на София съвсем мирно и спокойно. И през ум не ни е минало, че нашата прокуратура, наблюдавайки ни,
ни оценява като превратаджии. Това е унизително. Унизително е това. И другото, което, тъй като ми поставяте този въпрос и вие и ваши колеги, ще кажа, че до такава степен възоснова на тези искания на прокуратурата да се проследяват хора е работено по множество лица, че службата, която е прилагала специалните разузнавателни средства, тя се нарича Държавна агенция технически операции, ако мога образно да се изразя, е прегряла. Нейните служители са работили почти денонощно. И както никога до тогава, на служителите са изплащани извънреден труд. Никога до тогава не е имало подобно нещо. От друга страна, служителите пък на Министерството на вътрешните работи са използвани като обслужващ персонал да помагат. И там са разнасена информация на отделни листове, хартияни носители, които в последствие, когато встъпва служебния кабинет в функциите си, е започнало масово унищожаване. Една от машините се, даже не само една, струва ми се е повредила от работа. И така нататък. И сега, когато някой твърди, че няма подслушване и второ, няма незаконно подслушване, аз пък мисля, че това не е така. Но, с оглед да не се хвърлят обвинения по Министерство на вътрешните работи, аз многократно казах, че е по-добре информацията да бъде в тази насока, има или няма подслушване, след формирането на Народното събрание след 11 юли. И там, като се формира тази комисия за контрол върху специалните служби и специалните разузнавателни средства, нека тази комисия, която ще бъде съставена на паритетен принцип, предполагам, както винаги, от представители на всички представени партии в парламента, да се запознаят и да си вземат те решението. Министерството на вътрешните работи, ако каже сега нещо, то автоматично ще бъде обвинено в политически пристрастия, което сметам, че ние не трябва да допускаме. След 5 дни ще стане точно година от този свичумрук на президента Румен Радев и призива му мутри вън на площада. В този смисъл той също може да бъде квалифициран като превратаджия. Закачен ли е бил волно или неволно държавния глава в това подслушване? Аз многократно казах, че колкото и пъти да ми се поставя въпроса дали някой персонално е, да отговоря някой персонално, дали е подлаган на специални разузнавателни средства, съм казал, че това не е допустимо подобно поведение, така че не мога да отговоря на този въпрос. Ще обърна ли внимание МВР на частните подслушвателни центрове? Има ли такива организирани и спонсорирани от политико-бизнес групировки и ще се вземат ли мерките да преустановят дейността си? Какво бих казал по този въпрос? Ще го кажа последния начин. Да, има такава информация за лица, които притежават такава специална техника, специални технически средства, чрез които да долавят комуникациите между отделни граждани. Има такива. Дори информацията сочи към конкретни лица, които са закупили такава техника. До момента Министерството на вътрешните работи не се е така домогнало, не е стигнало до тази техническа апаратура, но в момента, в който се придобие по-конкретна информация, тя ще бъде незабавно иззета, защото нашия наказателен кодекс предвижда, че притежаването на такава техника, нейното използване за негласно събиране на информация е престъпление по член 339А, така че ние сме и задължени по силата на закона да преследваме и такива деяния. Ще ви стигне ли времето и за това? Човек трябва да работи така, сякаш ще му стигне времето. Видяхте ли вече списъка с магистрати и политици, които не са декларирали имоти и сметки зад граница? Последно, колко души включва той? На това съм отговарял много пъти. Пак ли трябва да отговоря? Не са само 38. Това ще ви кажа. Нека да приключим по този начин този въпрос. Полемика имаше даже.
Да. Господин Цацаров издаде и той с едно свое становище по въпроса. Нека да не подновяваме този спор, да вървим нататък по другите, по-новите неща, които можем да си кажем. Може ли тази информация да се ползва за съдебни дела или тя е само оперативна информация, както твърди бившия главен прокурор Цацаров, когато цитира? Може, разбира се, да се ползва. Господин Цацаров може би съзнателно спести някои възможности в тази посока, защото не е нормално и той не може да обясни защо от 2019-та, сега сме 2021 година, две години, тази информация стои по някъде в някои шкафове, чекмеджета, това е много модерна дума и така нататък. И от нея нищо не следва. И оттам възникват множество въпроси. Те са доста неудобни. Дали някой наистина забавя разкриването на този въпрос и неговото публично обявяване, защото има възможности да се публично да се обявят тези лица, защото ако те са задължени по закон, вижте какъв парадокс е това, да си декларират имуществото, носят и съответна отговорност, ако не го направят, а ако го направят, ако декларират това имущество, то става публично. Всеки може да види какви имоти притежава и този човек. И сега да се твърди, че не е възможно тази информация да стане публична, не се струва доста пресилено. Въпросът е обаче защо пак ще се върна, толкова години минават и тази информация не се публикува. Тогава, за какво е била изискана тази информация? Това е следващият въпрос. И накрая бих казал, че дори да има ограничение в публичното представяне на тази информация, това ограничение е преодолимо. Преодолимо е със съгласието на държавата, която ни е информирала за наличието на такова имущество там, където нашия колега или пък някой политик е решил да си закупи имот. В това няма нищо лошо. Въпросът е, че тези имущества трябва да се декларират. Известно е, че много хора имат имоти в чужбина, и проблем възниква само тогава, когато той не бъде деклариран. Има ли шанс някой от фигуриращите в списъка, образно казано, да се откупи някой от тях при обявяването му, да започне да съдейства с информация и с това името му да отпадне от разкриването на имената? Този въпрос не би трябвало да е към мен, защото решаването на му е в ръцете на други органи, на прокуратурата и някои други органи. А колко по-топло станах, колко по-топли станаха инициалите ИГ от 25 юни до днес? Приближават ли се към горещо за участие в СИГ? Аз сега не използвам такива, няма да използвам такива изрази. Прокуратурата направи едно изявление, че тя ще обяви този списък. Нека да го направи и да приключим с тази сага. От това, което месец и половина вече описвате, става ясно, че имате предвид една стройно изградена структура на няколко нива, която осъществявала корупция от средните нива на държавата до самия връх. Имало е болчета, бурмички, колелца, нагоре по-висши организатори, които също са се облагодетелствали от нея. Кой е на върха на тази, да я наречем така, хранителна верига? Когато се говори за корупция, винаги се има предвид служител в едно държавно ведомство. Този служител може да бъде на различно ниво. Ако корупцията се толерира от най-високо място в държавата, тя надолу може да стигне до дъното. Тоест, това е зараза, която плъзва навсякъде. Ако върха на държавата, в лицето на изпълнителната власт, стриктно спазва законите в нашата страна, не допуска явлението до себе си и около себе си, следи и контролира тези, които са под него, в такава една ситуация нямаме среда за корупция. Дали така е у нас обаче? Аз изразявам дълбоко съмнение, че това е така. Струва ми се и имам достатъчно данни и информация да кажа, от основание да кажа, че
При нас корупцията даже не е започнала на ниските нива, напротив, тя е започнала директно от високите нива. И сега, ето, тъй като въпросът с противодействието на корупцията, от една страна имаме прокуратура, която трябва да преследва това явление, от друга страна имаме специален орган в лицето на Комисията за противодействие на корупцията, която се оглавява от бившия главен прокурор. Пита се в задачата, къде бяха тези органи, които по закон трябва да противодействат, за да видят за тези 10 години назад, че по линия на изграждането на пътища магистрали у нас са изтекли огромни материални активи, една част от които без да се спазва закона за обществените поръчки. Ако той доста късно е вече за тях, но тъй като те се компрометираха по тази линия, тези държавни органи все пак да прочетат. Да седне господин Гешев вкъщи, ако не може и няма време от пътуване из страната, да вземе доклада на Сметната палата, да свали каскета и да го прочете този доклад. Там всеки юрист ще види, че пълно с описание на извършени престъпления. И само преди няколко дни колегите, които са в този сектор на икономиката, на строителството, публично излязоха и посочиха най-фрапиращите случаи, които са, както казвахте вие, хранителната среда за корупцията. Не може който и да е държавник у нас, който и да е, дори министър-председателя не може да си позволява да подарява 8,8 милиарда и 600 милиона без да се спазва закона за обществените поръчки и без никакви гаранции от тук нататък, че тези пари ще бъдат вложени в строителство, а това строителство ще бъде изпълнено. Няма такъв, който да гарантира такъв резултат. И затова там е хранителната среда и за корупцията. Там и никъде другаде. Тъй като става дума, подчертавам още веднъж, 8 милиарда и 600 милиона лева. Това са парите на българските данъкоплатци. Как е възможно един всевластен, както описвам, безконтролен и можеш всичко, което пожелае главен прокурор, да нарича един бивш премиер шефе? Каква е била тази система на свързаност и зависимост, тази хранителна верига? Това е, може би, един от най-важните проблеми, който е свързан с въпроса, на който обърнах внимание преди малко. Тогава, когато сме стигнали до там, главният прокурор на републиката да публично в националния ефир по радиото да твърди, да казва, че той не приема разделението на властите в нашата страна, което е конституционен, основополагащ принцип и на, включително на нашата страна и на всяка правова държава в цивилизования свят. И когато чуем, че главният прокурор не признава това държавно устройство, можем ли от него да очакваме, че той ще защитава конституционно установения ред в нашата страна? Не можем. Вашият въпрос сега е, че главният прокурор се обръща към министър-председателя с думата шефе. Ето това е частица от отговора на въпроса и защо освен това Гешев казва, че не признава разделението на властите. Тоест, той е фактически след и опитва и прави до някъде успешно и сливането на прокуратурата като част от съдебната власт с изпълнителната, с политическата власт. И забележете още един штрих. Той, пък от своя страна, министър-председателя Борисов, казваше и беше записан как ще каже на Гешев, ще каже на Цацаров, този да размажат, другия да смачкат и подобно. Или пък той беше информиран за това, кой ще бъде задържан, кога ще му бъде повдигнато обвинение. И когато вие ме питате сега, защо той се отнася към министър-председателя Борисов с думата шефе, ето това е отговор на въпрос. Считат тези колеги бивши мои, че прокуратурата явно според тях трябва да е придатък на политическата власт.
И между другото, те успешно доказаха в изминалия мандат на единия и началото на другия, успешно така доказват, че справят се с тази задача. Изпълняват политическите така желания на бившия министър-председател и дори аз съзирам, че те и в момента го вършат. Защото това противодействие, което органите на МВР в момента срещат по отношение на делата срещу купения вод, които събират доказателства служителите на МВР, започват разследване и изведнъж се появява един прокурор, който започва да омаломожава техния труд. Дори да унизително да се отнася към хората, които денонощно работят. Прокурорите не работят денонощно. Те са си в кабинетите. Докато Министерството на вътрешните работи е ведомство, което работи на денонощен режим. И никой няма право да омаловажава труда на тези хора. А това, че те, прокурорите, твърдят, че не са били уведомявани за действията на полицейските служители, закона съдържа достатъчно възможности за самостоятелна дейност на полицейските органи и, разбира се, в един определен момент, както вече казах, те са длъжни да потърсят съдействието и на прокурора. Това е по закон. Другото е по някакви други правила, идващи вероятно от банки. Каква съдба предвиждате след 11 юли за главния прокурор Гешев? Такава, каквато искат много други хора. Аз не се различавам от становището, а го поддържам, че господин Гешев е грешка на Висшия съдебен съвет. Много се надявам, поне сега, след година и половина, откакто той встъпи в длъжност, онези членове на Висшия съдебен съвет, да кажем като Имова, които така възторжено се изказваха какъв сполучлив избор бил Гешев, да поне да почнат да разсъждават по този избор. Защото до този момент, въпреки някои сигнали, които бяха изпратени до Висшия съдебен съвет от такива професионални съюзи, организации, включително на съдиите, някои адвокатски колективи, Хелзински комитет и други, Висшия съдебен съвет остана глух. И какво чака Висшия съдебен съвет, аз не знам дали поредните гафове на този човек, дали няма да нахлуе някъде другаде пак със своето паравоенно формирование, наречено Бюро за защита, само че така и не стана ясно кого защитава. Лично главният прокурор ли защитава или някой друг? Охрана ли е на главния прокурор или нещо друго прави това бюро към него? И тук възникват и редица други въпроси. С какъв бюджет разполага това бюро, тъй като този бюджет е от съдебната власт? И защо Висшия съдебен съвет безкритично осигурява такъв огромен бюджет на тези хора там, които имат и полицейски функции? Т.е. те могат да ни арестуват в момента от това студио, защото говорим против главния прокурор, и да ни поставят в някакъв арест, където ще ни оставят около 2 години. Това е политика на прокуратурата в последните години. Когато задържат един човек, те не работят толкова по разследването, колкото го съсипват чисто физически, като го държат по 2 години или 2 години и половина в арестите. В интервю за Медия Пулс вчера се обявихте за освобождаването на Гешев като главен прокурор, защото демонстрира политическа ангажираност. Миналата година по това време, като част от юридическия екип на президента, казахте, че основанията за смяната на Гешев са в Конституцията. Кои са те и с тях ли ще сезирате ВСС, в този състав ли и съдебния инспекторат? Две са основанията. Едното е по-лесно установимо и става дума за уронване престижа на съдебната власт. Гешев извърши множество такива действия, с които урони престижа на съдебната власт. Бих добавил урони престижа на президента, урони престижа на държавата, на България пред света. Това са, може би, най-сериозните основания, които Висшия съдебен съвет трябва да разгледа. И друго, Гешев публикува, или по негово разпореждане и с негово съгласие бяха публикувани, звукозаписи на прихванати телефонни разговори на различни лица, между които и президента. Това публикуване е забранено в два закона. Единият закон е закона за специалните разузнавателни средства, където изрично е посочено, че онези данни, които са получени със специални разузнавателни средства, не подлежат на друго използване, освен и само
за наказателните дела и за опазване на националната сигурност. И още един текст, който казва, че лицата, които са разбрали, получили са сведения, запознали са с тези данни, събрани с специални разузнавателни средства, са длъжни да не ги разгласяват. Искам колегите от Висшия съдебен съвет, защото Гешев няма да го направи, да прочетат тези текстове. Второ, в наказателния кодекс има няколко текста, които инкриминират подобно поведение. Например, това е член 145А, където изрично се предвижда наказание лишаване от свобода за този, който използва данни, придобити със специални разузнавателни средства за друго, освен за наказателното производство и опазването на националната сигурност. Какво по-ясно има? Ето, вашите слушатели, съм напълно убеден, разбират това, което е извършил Гешев с публикуването на звукозаписи на различни лица, между които, разбира се, впечатлява разговор, който се води между президента и тогава началника на военно-въздушните сили генерал Сочев. На ВСС в този състав ли ще предоставите тези основания? Аз ще ги предоставя тези данни на този състав, да. Искам да видим и цялото общество да види как ще реагира Висшия съдебен съвет. И ако той не реагира подобаващо като орган, който определя така състава, определя въобще цялата съдебна власт, така да се каже, това е висшия орган, ще остане на другия състав на Висшия съдебен съвет този въпрос да го решава. Така че почти е без значение какво ще реши този Висшия съдебен съвет, защото той безмълвно гледаше поведението на главния прокурор. Нито веднъж не разгледа неговите действия. А всички останали български граждани много добре разбират какво прави Гешев. И накрая, нямаме нито един случай в историята на съвременния цивилизован свят, в който да се правят протести за отстраняването на главния прокурор. В нашата страна също няма такъв прецедент. Сега обаче, от миналата година, имаме такъв. Хората стоят и в момента пред съдебната палата с лозунги, с искане за оставката на Гешев. Тази атестация няма ли значение все пак? Как ще продължи дейността на МВР по обективно разследване на забравени и потулени скандали по време на последните няколко управления, като Ало Ваньо, ти си го избра, канибалското дело, за което разказахте, предвид краткия срок на работа на служебния кабинет? Тук трябва дебело да се подчертае, че първо, всяко едно престъпление е събитие от миналото. Дали това минало е една година назад, 2, 3, 4, 5 или повече, не означава, че компетентните държавни органи не трябва да се занимават с него, да го разследват и докажат. Има един предел, разбира се, който се нарича в правото давностен срок, с изтичането на който такава възможност вече няма. В случаите обаче, за които ме питате, давностният срок не е изтекал. Така че, ако някой се е заблуждавал, че никой не може да му потърси отговорност, защото действително е недосегаем, като си избере, например, един главен прокурор, после втори главен прокурор, дълбоко го заблуждава този човек. Давността не е изтекла. Поради това, именно компетентните държавни органи, съм напълно убеден, трябва да доизяснят редица случаи. Както казахте вие, онзи случай от банки, където са се събрали и си говорят много така приятелски, Борисов с бившия градски прокурор на София Николай Кокинов и министъра от кабинета на Борисов Мирослав Найденов. И как лицето, срещу което са насочени фактите, че е участвало в подкуп, коментира с прокурора и с министър-председателя какво ще стане по неговото дело. Тоест, той самия определя насоката и там се взема едно решение и се коментира какво пък е направил основният свидетел, който твърди, че има подкуп.
И как да се елиминира този свидетел, така че да остане ненаказан министъра от кабинета на Борисов. Но те са трима, уважаема госпожо водеща. А когато са трима и повече, как прокуратурата обикновено квалифицира деянието, което се върши? Как? Организирана. Престъпна група. Нека да помислим и по този въпрос от тук нататък, защото при такава правна трактовка и правна квалификация на действията от там от банки и по-нататък, да помислим дали е изтекла давността и има ли основание този човек да бъде спокоен. Защото той беше спокоен и казва се, че нищо не помни. Той не знае този човек, не го познава този човек. Фактите говорят съвършено различно. Друго говорят фактите. А възможно ли е панаирът, който очаква бившия премиер сега по така нареченото канибалско дело, изобщо да не се състои? По ваше мнение, разпитът по него трябва да остане за след изборите. Да, защото той започна да се оплаква навсякъде. И едва ли не, ще го притискаме за изборите и така нататък. Не, няма да. Така, няма такова решение, доколкото разбрах от проверяващите служители. Нека да минат изборите и тогава, когато преценят. Освен това, по тази проверка има доста работа още. И когато се извършат всички проверочни действия, те ще преценят най-накрая, може би, да го призоват бившия премиер, за да каже какво помни ли, не помни ли, ако трябва да му се пусне звукозаписа от банки, от неговия дом, какво казва той, какво казва колегата Кокинов, бившия градски прокурор, какво казва Мирослав Найденов, защо после Николай Кокинов напусна съдебната система. Нека да припомним тези неща. Създаде се очакване за лавина от освободени да говорят срещу бившата власт, така, различни хора, бизнесмени. Когато очакваме да се отприщи тази лавина, сякаш... И тя се е отприщила вече. Аз непрекъснато получавам информация от различни хора, които искат нещо да споделят. Добре, че не съм в парламента, както госпожа Майя Манолова изслушваше едни граждани, защото видяхме какво направиха парламентарната група на ГЕРБ. Те бяха като една група, да не кажа каква, около човека и не му даваха възможност дори да се изкаже. Но тук, в Министерството на вътрешните работи, хората се чувстват спокойно. И са готови и дават доста изобилна информация, която, разбира се, ние така проверяваме много внимателно. Господин Рашков, като български силов вице-премьер, притеснява ли ви изненадващата и необявена предварително среща на един бивш премьер с турския президент Ердоган вчера? Поне в публичната част на срещата нямаше ръкуване или прегръдка, за каквато явно се беше подготвил той, но пък Ердоган пожела успех в тези избори на неговия приятел. Това се случва на фона на задушевната среща преди дни на главния прокурор Гешев с турския му колега Шахън и общата семейна разходка и стария Повив и преди това среща на Ердоган с председателя на една българска политическа партия. Питам ви, защото президентът Радев неколкократно е предупреждавал, че намесата на Турция в нашите избори е абсолютно недопустима. Не само мене ме впечатлява това, което вчера гледах. Много други хора също ми впечатлява. И тази среща така повдига много въпроси. Първо, там беше председателя на ДПС, господин Карадея. Той говори за родина, за земя, което също така впечатли множество граждани, анализатори. И сега, на второ място, изненадващо посещение преди вота на 11 юли на Борисов при господин Ердоган, президент на Република Турция. Правилно сте забелязали, както и много други. Нашия човек тръгна да го прегръща, но Ердоган е един достолепен политик и не позволи подобно поведение. Борисов говори повече с ръце, отколкото
по друг начин, но тук направи впечатление нещо много важно, което искам да кажа, поне от моя гледна точка. Борисов заяви, че моста на България с Турция, това са българските мюсюлмани. А президента Ердоган каза, желая здраве на българския народ. Ердоган не дели българския народ на християни и на мюсюлмани, а говори за българския народ. Честно прави. Бившият премиер на България дели българските граждани на мюсюлмани и на други. Той дори не говори за християни. А християните не са ли мост към Турция за добросъседство и така нататък? От думите на Борисов излезе, че само мюсюлманите са. В крайна сметка, ние имаме много смесени райони, където българи християни и българи мюсюлмани живеят в мир и разбирателство. Тоест, какво значи да кажем на турския премиер, на господин Ердоган, мостите са само мюсюлманите, другите не са. И, между другото, според мен, това е моята оценка, това е поредният гаф на бившия министър-председател. Той просто не знае какво да говори тогава, когато участва в една среща на такова ниво. Друг е въпросът, съвсем отделен е, че не е ясно какво прави Борисов една седмица преди изборите в България при президента на Турция. Не е ясно. Нека той да обясни. Какво прави там? Защото той се опита да говори нещо за потоци, поточата и други, от които е съмнителна ползата от такива разговори сега в предизборния период. Искал ли е той, например, от президента на Турция някакво съдействие за ГЕРБ във връзка с изборите? Искал ли е или не е искал? Иначе едва ли ще отида само да говори за турския поток, за балканския поток и други поточета? Не стана ясно това. А това е същественият въпрос. Вие сте шампион, ако мога така да се изразя, господин Рашков, по освободени назначени от вас кадри. Понеже тече европейското по футбол, образно казано, имате два автогола. Шефката на кабинета ви и директора на СДВР. Подведени бяхте. Не смятам това за нито за автоголове, нито за някакво подвеждане. Дори не смятам, че става дума за грешка. Става дума за една политическа, бих казал, един политически натиск да напусне поста си, работата си, една жена, която е била преди няколко месеца в листи на една политическа партия. Това е в резюме казаното. Затова смятам, че е просто нито гаф, нито грешка и нито подвеждане. Що се касае до директора на СДВР, ме питате, в какъв смисъл? Нали го назначихте един, след това друг? Да. Между другото, е възможно това да се случи и то се случи. Когато се окаже, че този, който е назначен, с надеждата, че ще се справи, вижда, че той не може да се справи. Така че нищо странно. По-добре ли е да оставим един човек, който не може да се справя в един такъв труден период и много отговорен на предстоящи избори? Нека той е специалист в друга област, в друга сфера. Дори има степен такава научна, там е по-полезен. И той не е заради участие при боя, при протестите? Ами, не е за това. Не се справи с задачите, които му бяха поставени тук в последно време. Това е основната причина. Така че той ще бъде използван, той ще си бъде на работа като заместник директор на столичната служба и там ще поеме кормилото, така да се каже, и вече е поел друг служител. Накрая сме. Не е ли крайно време, както се проверяват за принадлежност към бившата държавна сигурност кандидат, депутатите да се проверяват за криминални дейности в миналото? Това е моя стара болка. Напълно съм съгласен с вас.
но няма такива условия в момента. Може би сега новите така политици, които ще влязат в парламента, ще се замислят и по този въпрос, много е актуален. Защото навсякъде, за всяка една длъжност, която се заема, или почти за всяка една, едно от условията е, да кажем, не можеш да бъдеш съдия, прокурор, следовател, ако си осъждан. Не можеш да бъдеш служител на МВР, ако си осъждан. Не може. На много места е така, но тук няма такова ограничение. Аз мисля, че този, който е избраника на народа, той трябва да е пример. А за да е пример, той трябва да е и с чисто съдебно минало. Да кажем, не може извършител на кражби, измами и така нататък. Имаше един, който вършеше такива блудствени действия и така нататък, помните в близкото минало. Такива лица не могат да бъдат там в залата на Народното събрание и да куват законите на страната. Мислите ли понякога за сигурността си и за безопасността на близките си? Взимам повод от този ваш съсед, чийто имот по грешка бил сниман за ваш и той ви попитал да не гърмат мен сега. А, да. Така, много хора говорят за опасност по отношение на мене. Аз не чувствам такава. И нямам бюро за защита около себе си. Нямам 3-4 джипа бронирани. Нямам кабинет с бронирани стъкла. Не слагам пистолет на нощното шкафче, когато спя. Да казвам ли още? Така че нямам такива опасения. Благодаря на Бойко Рашков за тази наша среща и на колегата Ангел Иванов, отговорния редактор информация в Дарик, с когото в екип работихме за това интервю. До чуване, слушатели, от мен.